Здравейте, приятели! Спанака, който вече нарязах и който виждате на вашите екрани, ще използвам за направата на много вкусен тутманик. Ще бъде с спанак и сирене, малко по-различно, но пък накрая все така вкусно. Този тутманик ще бъде от категорията мързеливи, защото ще го направя с сода бикарбонат вместо с мая, така че няма да има нужда от втасване. И така, след като съм нарязала спанакът, го слагам в тигана, за да може да се задуши с малко масълце. Както виждате, спанака вече почти е готов. Сега накрая ще му сложа малко сол. И махам от тигана. Оставям го на страна да изтине, защото когато се добавя към останалата смес, той трябва да е изтинал. След като спанакът вече е задушен и оставен на страна да изтива, аз се вземам с направата на сместа за тутманика. В купата вече съм разбъркала яйца с щипка сол. Принципно слагам 4 яйца, но понеже този път бяха сравнително малки, съм сложила 5. В тази купичка има една кофичка кисело мляко. Това е количеството сода бикарбонат, което ще прибавя към него и ще го разбъркам, за да може двете да се смесят. Ще я караме мързеливата. Няма мая, а ще използвам сода бикарбонат. След като разбъркам млякото със содата, добавям към яйцата. И сега вече хубаво трябва да разбъркам яйцата с киселото мляко. Най-удобно е с кухненска тел, най-добре се разбива. Сега към тази смес добавям 100 мл. Олио. Отново продължавам с разбъркването. И накрая остана да добавя брашно. Вече съм го измерила 300 грама и съм го пресяла задължително, когато правите печива. С брашно винаги го пресявайте, за да може да се вкара допълнително въздух в него, когато се пресява. Ето сега е момента, в който ще започна да добавям брашното. Ще го добавям на няколко пъти. Не наведнъж. И бъркам, докато се получи хубава хомогенна смес. След малко по-продължително бъркане, накрая нещата се случиха и сместа за тутманика вече е напълно готова за нашият мързелив тутманик, защото, както вече казах, вместо мая използвам сода бикарбонат. Ако нямате сода бикарбонат, може спокойно да добавите едно пакетче Бак Повер и в този случай тутманикът ще се получи, така че няма никакъв проблем. Правила съм го и с сода, и с Бак Повер. Така, сместа за тутманика вече е готова. Сега искам да вметна нещо много важно. След като спанакът изтине, трябва да се изтиска, за да може да се отдели от него излишната вода. Тя наистина е доста. Значи, ето колко спанак задуших и почти толкова и вода се отдели от него. Така че, когато изтине, го изтискайте от водата му. Леко е така, ще го поразбъркам. И сега вече преминавам към основната смес. Ето я. Нито много гъста, нито пък и много рядка. Сега към нея ще добавя сиренето. Разбира се, спанакът.
края остава само да го разбъркам хубаво. В случая ще разбъркам с вилицата. Не трябва да се бърка прекалено интензивно. По-внимателно, за да не се натруши прекалено много сиренето и да се разнесат навсякъде равномерно спанакът и сиренето. Ако желаете, може да добавите и малко черен пипер. Всъщност, аз май желая и ще добавя. Ето така. Отново разбърквам и сместа за тутманика вече е изцяло готова. Включвам и фурната да загрява на 200 градуса, за да се затопли, когато вече вкарам тавичката в нея. Сместа е готова, фурната е включена да загрява на 200 градуса и сега изсипвам сместа в съда, в който ще пека тутманика. Хубаво съм намазала дъното и стените с масло. След като изсипя цялата смес, отгоре също ще сложа няколко парченца маслоце, което ще направи тутманика много по-вкусен и ароматен. И слагам във фурната да се пече. Ето го тутманика, преди да се изпече, както вече споменах, отгоре сложих и малко масълце, няколко парченца по повърхността на сместа. И сега, разбира се, тавичката отива във фурната. А, ето го и как изглежда вече след като се изпече. Пеко го 30 минути и сега ще го оставя да изтине и ще го нарежа, за да ви покажа как изглежда отвътре. Тутманикът с спанак и сирене вече изтина, нарязах го и сега ще извадя едно парченце, за да видим как се е получил отвътре. А, ето и как изглежда тутманика отвътре. Мекичък и супер ароматен заради спанака, който добавих в него. Надявам се, че предложението ми за мързелив тутманик с сирене и спанак ще ви хареса. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и до нови срещи, приятели!